Намираме се в курорта Канин, Стела Новоа и нещо друго италианско звучащо. И в момента съм на един от лифтовете. Долу виждаме кабинковия лифт. За съжаление основната писта, която е километър и нещо, е затворена поради липса на сняг. Но горе карат на по-малките пистички. Сега за първи път се спуснах по една писичка 500 метрова, но като за първи път доста предизвикателна за мен. Скалите са прекрасни, снега всичко. Всеки момент чакам лифта да потегли отново, но да видим кога ще имам този късмет. Останалата част от групата кара на горната част, на горната писта. Там в далечината. И скоро време сигурно ще обядваме и ще се прибираме към 2-3 часа в стаите, апартамент Мъркиц в Бобец. Enjoy!